Проект Цербер. Доклад от мъртвите зони. Помня само сивотата. Сиво небе, сиви скали, сива, пронизваща студенина, която се просмукваше до костите ни. Отряд Керон, 6 души закалени като стомана, но дори и ние не знаехме какво да очакваме от тази мисия. Бяхме свикнали с простреляни куршули и кървави битки, но заповедта беше неясна. Разследвайте изгубения контакт с обсерватория 7. Нулев толеранс към разпространение на информация. Унищожете всяка заплаха. Обсерватория 7. Дори името звучеше като шепот от кошмар. Място, заровено някъде дълбоко в планините Чагач, Аляска. Държавен изследователски обект, кодово име проект Цербер. Никой никога не ни беше казвал какво е Цербер. Сега знам защо. Пристигнахме с хеликоптер на около 5 км от координатите, заради опасения от турбуленция и внезапни ледени вихрушки. Оттам нататък пеша, снегът беше дебел, а вятърът безмилостен. Сержант Рейнолдс, моят втори в командването, вървеше пръв, пробивайки пътека. Той беше машина, истински планинар. Дори и той обаче не спираше да хвърля тревожни погледи към скалистите върхове, които ни обграждаха като зъби на гигантско животно. Първият признак, че нещо не е наред, не беше визуално. Беше звук. Или по-скоро, липсата на звук Нямаше вятър, нямаше бучене на двигатели, нямаше дори вой на диво животно. Само пълна оглушителна тишина, която тежеше във въздуха като проклятие. Спряхме за кратка почивка, проверявайки комуникациите. Нищо. Пълен заглушител. Сърцето ми подсказа, че това не е обикновена повреда. Сигурен ли си, че сме на правилното място, капитане? Гласът на Рейнолдс беше тих, но напрегнат. Според GPS-а, да. Продължаваме, отвърнах, но усещах как студът, този път вътрешен, започваше да ме пронизва. Минахме още километър, когато Рамирес, нашият медик, посочи напред. Капитане, вижте там. Сред сиво-белия пейзаж се очертаваше нещо неестествено. Вход към тунел, издълбан в скалата, частично затрупан от свлечена скална маса, но все още видим. Над входа, почти напълно затрупан от сняг, се мъдреше едва четлив, ръждясал надпис «Обсерватория 7». И до него, полускрит от лед, емблема стилизирана глава на триглаво куче. Цербер. Приближихме се. Въздухът ставаше все по-студен, а тишината все по-тежка. Входът беше отворен. Отвътре струеше мрак, поплътен от нощта, мрак, който поглъщаше дори светлината от фенерчетата ни. И тогава, от дълбините на тунела, дойде миризмата. Миризма на метал, на изгаряща плът и нещо, друго нещо, старо, гнило и абсолютно погрешно. Погледнах Рейнолдс. Очите му бяха широко отворени, в тях се четеше не просто изненада, а някакъв първичен ужас. Всички го усетихме. Това не беше спасителна мисия. Това беше пътуване в ада. Проверяваме периметъра. Рамирес нареди на всички да подготвят оръжията. От тук нататък пълна бойна готовност. Гласът ми звучеше твърдо, но в гърлото си усещах горчив вкус. Вътре в бездънната яма. Влязохме. Първото нещо, което ни посрещна, беше не мракът, а студът, не просто минусови температури, а студ, който изсмукваше топлината от душата ти. Тунелът се спускаше надолу, облицован с някакъв вид подсилен бетон. Светлините на фенерчетата ни едва пробиваха плътната тъмнина, която сякаш поглъщаше всеки лъч. Стигнахме до първата врата, масивна метална преграда с автоматична система за заключване. Беше изкривена. Металът беше нагънат навън, като че ли нещо огромно я избутало отвътре. Опитахме да я отворим, но беше блокирана. Рамирес постави малко с 4 и я взривихме. Експлозията заглуши тишината за кратко, но когато пушекът се разнесе, ни посрещна още по-страшна гледка. Коридорът отвъд беше пълен с останки. Не просто мебели или оборудване. Човешки останки. Разкъсани униформи, размазана кръв по стените, кости, които изглеждаха така, сякаш са били прегризани. Миризмата на разложение беше толкова силна, че ни накара да се задавим. Един от хората ми, Смит, повърна на място.
Съсредоточете се. Никой не знае какво ни чака, изрева Рейнолдс. Гласът му беше пълен с усилие. Продължихме бавно, всеки нерв опънат до скъсване. Всяка стая, през която минавахме, разказваше една и съща история на брутално насилие и ужас. Лабораториите бяха обърнати с главата надолу, компютърни монитори разбити, а по пода още кръв и фрагменти от човешки тела. Стигнахме до контролната зала. Всичко беше унищожено. Само един монитор все още присветваше с мъждукаща зелена светлина. На него, с почерк, който едва се разчиташе, беше изписано: порталът благословена сила. За ОВ ЕНИ. Първи контакт. Изкривалището. Не успяхме да довършим изречението си. От тъмнината, скрита въглите на стаята, се появиха. Не бяха хора, не бяха животни. Бяха сенки с червени присветващи очи, които се движеха побързо от мисълта. Формите им се извиваха и променяха. Приличаха на измъчени човешки силуети, но бяха твърде дълги, твърде тънки, с прекалено много крайници. Чуваха се звуци, комбинация от драскане на ногти по метал, писък на умиращо животно и шепот на стотици гласове, които нашепваха неразбираеми думи директно в ума ти. Огън! Изкрещях. Залп от куршуми прониза въздуха, но те преминаваха през съществата като през дим. Някои от тях изчезваха за миг, само за да се появят отново точно пред нас. Едно от тях се хвърли към Смит. Той дори не успя да изпищи, преди създанието да се разтвори в него, сякаш го поглъщаше отвътре Ейн. Тялото му се сгърчи, очите му станаха черни и изведнъж започна да се разширява, кожата му се напука, от нея потече черна течност. Отстъпвайте! Скрийте се, изрева Рейнолдс, докато ние се хвърляхме зад няколко съборени сървъра. Чудовищата не ни виждаха, поне не директно, но усещахме присъствието им. Те се движеха из стаята, сякаш търсеха нещо, или по-скоро някого. В тази паника, докато се свивахме зад металните кутии, Рамирес посочи нещо с трепереща ръка. Под купчи на разбити компютри, Рейнолдс беше забелязал дебел, подвързан в кожа дневник, Бързо го грабнахме. Светлината на фенерчето ми едва го осветяваше. Докато четях първите страници, ужасът ставаше осезаем. Дневникът и истината. Доклад на Дър Елиас Торнтън. Проект Цербер. Ден 1. Нашата цел е да изследваме феномена на нулевия резонанс в дълбоководни хидротермални извори, скрити под ледената шапка. Вярваме, че тази уникална среда може да генерира енергия от извънпространствени измерения. Ден 27. Успяхме! Резонансният генератор постигна критична точка. Енергията е невъобразима. Порталът е отворен. Наблюдаваме флуктуации в пространствено-времевия континуум. Ден 35, първият обект премина. Не е както очаквахме. Не е енергия. Това е живо. Има форма, но не е от нашия свят. Персоналът е объркан, но вълнението надделява. Трябва да го изследваме. Казваме му Сянката. Ден 42. Сянката не е сама. Повече преминават. Те не са просто енергия. Те са хищници. Изглежда, се хранят със страх. Или с плът. Двама от техниците изчезнаха. Никакви следи. Порталът пулсира, става по-широк. Чуваме шепот отвъд. Не е електромагнитен шум. Те ни говорят. Ден 48. Бог да ни е на помощ. Порталът се разтвори напълно. Това не е научен експеримент, това е отваряне на врата към най-тъмните ни кошмари. Те не са просто сенки. Те са демони. Някои от тях са огромни, други пълзящи, но всички са гладни. Те се хранят с мозъка, изкривяват реалността. Учените полудяват. Чуваме ги да крещят. Виждам ги да се променят, да стават като тях. Моля се за смърт. Ден 50. Базата е превзета. Само няколко от нас останаха в изолация, но те ни намират. Всяка стена е пропита с ужас. Гласовете стават все по-силни. Те мислят.
Те чакат. Те виждат всичко. Трябва да спра портала. Няма друг избор. Ако някой намери това, унищожете всичко. Не позволявайте на Цербер да излезе. Взривете генераторите. Това е единственият начин. Не идвайте. Бягайте. Моля ви. Бягайте. Последен запис. Звездичка. Чувам ги. Идват за мен. Червени очи. Усмивки. Звездичка. Дневникът свършваше с размазан отпечатък от нещо, приличащо на кървава ръка. Бягство от ада? Трябва да унищожим генераторите. Веднага! Изкрещях, вдигайки глава от дневника. Това е единственият начин да спрем портала. Чудовищата все още се движеха из стаята, но сега ги виждахме с нови очи, не просто сенки, а същества от друг свят, които бяха унищожили всички тук. Рейнолдс, Карвар, Джонс и Чен всички бяха погледнали ужаса право в лицето. Нападнаха ни. Рейнолдс откри огън с автомата си, докато Карвар и Джонс се опитваха да ни прикрият. Чудовищата бяха навсякъде. Някои се материализираха направо от стените, други се плъзгаха по тавана. Те не бяха плът и кръв, те бяха плътен мрак и чиста злоба. Видях как едно от тях прониза Карвар. Тялото му се разложи пред очите ни, превръщайки се в купчина прах и дрехи. Джонс успя да изпразни пълнител, но същество с остри ногти се спусна от тавана и го разкъса на две. Останахме аз, Рейнолдс и Рамирес. Отстъпвахме към централния реактор, където според схемите, приложени към дневника, се намираха генераторите. Чудовищата ни преследваха безмилостно. «Покривай ме!» изкрещях на Рейнолдс, докато се хвърлях към контролния панел на реактора. Трябваше да предизвикам претоварване. Рамирес, въпреки че беше медик, стреляше с точност, поваляйки няколко от сенчестите създания, но те просто се разтваряха и се появяваха отново. Едно от тях се хвърли към него, бързо като светкавица. Той изпищя, докато ногтите му се впиваха в гърлото. Падна. Останахме само аз и Рейнолдс. Демоните бяха навсякъде. Вратата зад нас се разтвори и от портала, който светеше с пулсираща червена светлина, се появиха още. Едно от тях беше огромно, с рога и очи, които горяха като въглени. Той излъчваше власт. «Адам, махай се!» извика Рейнолдс, хвърляйки граната към реактора. Тя избухна, създавайки дупка в панела. Той се хвърли към мен. Блъсна ме, за да ме изведе от обсега на чудовищата, докато самия той изпразваше пълнителя си в голямото същество. «Взривявай!» изкрещя той, докато голямото същество се хвърли върху него, разкъсвайки го на парчета с едно движение. Нямах време да скърбя. Активирах взривните заряди. Обратното броене започна. 10, 9, 8. Сенките ме нападаха от всички страни, но сега те също изглеждаха объркани, разгневени. Времето се изкривяваше. Виждах мъртвите си другари, разкъсаните учени, дори Дър Торнтън, чието лице беше изкривено от ужас. 5, 4, 3. Ума. Затичах към тунела, от който бяхме дошли, докато земята трепереше. Зад мен се чуваха гротескни писъци, сякаш цял свят умираше. Вратата на базата се виждаше в далечината. 2-1. Ура! Стигнах до външния свят точно когато базата експлодира. Огромен тътен разтърси планината. Земята се пропука. Лавиноподобна вълна от сняг, лед и камъни се спусна от върховете, затрупвайки входа. Плътни облаци черен дим се издигнаха към сивото небе. Паднах на колене в снега, остатъци от експлозията ме блъснаха. Бях жив. Единственият. 6 от нас влязоха. Само аз излязох. Но аз не излязох същият. Сега съм тук, пиша този доклад. Знам какво видях. Знам какво направихме. Порталът е затворен. Поне за сега. Но миризмата на изгоряла плът и желязо никога не напуска ноздрите ми. Шепотът на демоните все още кънти в съзнанието ми. И когато затворя очи, виждам червените очи и усмивките им.
Те ме чакат. И знам, че един ден, някъде, Цербер ще намери начин да се освободи отново. И тогава няма да има кой да го спре. Никой.